Ихи, Павко! Павко! Ихи! По-долу се сяда, може да се личи по-голям, да е по-висок. Павко! Ихи! Ламен, пусни го, той сам може. Сам ще се захване за това. Да не бъдеш тук. След това да захваща той, чакай, мам. Ако искаш от тая страна, Аз там да ходя. ще слънцата тича. Тук ти отива. Да. Айде, айде. Павко! Лама, мила. Нямаш ли двете му пати? Аз ти бъркаш ли? А? Има му нас да ти дам, бе. Колко го даш едно време? Добре. Едно време аз му го дах, сега в канала стои, той прави. И аз вчера го видях. Колко правиш, аз ти го дам? Колко години да стои? Дай да се изправя. Няма пак. Давай, работи не трябва. Павко!